Надявам се, че сте много щастливи от преживяването, което имахме заедно през тези 3 месеца и ще запазите духа на тази енергия, ще я развивате в своя полза, за да имате един още по-осъзнат и по-щастлив живот, такъв какъвто си го представяте, такъв какъвто го начертахте преди 3 месеца през август. Искам да продължа с въпросите, които ми изпращате и днес ще отговоря накратко на въпроса за цените, който ми зададе Надя Гайдарова. Тя пита как да повиша таксите на моите клиенти. Въпросът за това колко струва моята услуга е не много лесен за отговаряне въпрос. Има 2 аспекта, според мен. Първият аспект е как аз ценя моя труд и каква е моята самооценка за това колко струва моето време, което аз отделям за моите клиенти, независимо дали предоставям консултантски услуги, счетоводни или каквито и да било. Когато предлагаме услуги, които имат себестойност реална, която можем да изчислим като продукти, заплати, неща, които, средства, които влагаме вътре в самата услуга, там е горе-долу малко по-лесно. Но когато остойностяваме услуга консултантска, тогава хората обикновено се затрудняват. Така, когато прочетох този въпрос, си спомних за една моя случка с моята маникюристка, от която аз съм изключително доволна и според мен нейните цени са ниски. И един от последните пъти, когато ходих при нея, казах: Мина, вдигни цените. Аз просто искам да ти платя повече. Толкова съм доволна от услугата, която ми предоставяш, че аз искам да ти платя повече. А тя каза: Не, те моите цени не са ниски, клиентите ще избягат, нали, един куп ограничения, които тя има. Да, здравейте си, благодаря. Благодаря много. Да, темата за цените, мили момичета, според мен е единият от факторите е всъщност това, което даваме ние на хората с нашите услуги, решава ли реално техен проблем. Ако решаваме личен, здравословен, финансов, някакъв емоционален проблем и хората искат да работят с нас, те държат да са с нас, а не с някой, когато и да било друг, тогава ние имаме реално основание да поставим цена, която ни устройва нас. А за всеки човек тази самооценка за цената на услугите е различна. Ако за един човек 1 час е 50 лева, за друг човек този негов 1 час според него може да е 250 лева. Затова клиентите имат възможност да изберат дали искат да последват примера и да получат съвет от човека, който им предлага услуга за 50 лева, или за тях е важен човека, който я предлага за 250, но те ще имат много по-реален ефект от работата с него. И този човек е това, което говори, това, което предлага като услуга. И ако искаме ние да бъдем като него, отиваме при него. Не случайно и Брайан Трейси, който утре идва в България, нямам търпение да отидем на семинара утре. Ще направя лайф оттам, обещавам. Ще ви споделя някои от нещата, които той ще научи нас в залата. Утре на 3-ти Брайан Трейси е в София. Затова той взима по 1 милион долара на ден, просто защото това, което предлага на хората, реално внася истинска промяна в живота им. И така, Надя и момичета, колкото повече се притеснявате да вдигате цените, това най-вероятно не е проблема, не е в качеството, което предлагате, а във вашата самооценка за това колко качествена е вашата услуга във вашите очи. Аз бих ви препоръчала да поговорите с вашите клиенти и да ги попитате дали са доволни от цената на услугата, дали те биха били склонни да платят повече, за да можете да се ориентирате. Разбира се, има и някакви
маркетингови инструменти за проучване на пазара, за проучване на конкуренцията. Но тъй като аз съм в консултантския бизнес, за мен е важно кой предоставя услугата. Тоест, дали консултантът е новоизлюпен, дали е просто новосъздаден, защото така е модерно всички вече да са консултанти, или защото човека наистина си разбира работата и има опит в това, за което говори, което предлага. Спомням си, когато бях на 24 години. Тогава започнах да работя с американци и за тях беше супер естествено да те попитат каква заплата искаш, каква заплата смяташ, че заслужаваш. И за мен това бяха много стресиращи въпроси. Аз въобще не можех да кажа каква заплата искам, каква заплата заслужавам. Това беше равносилно на все едно са ми опряли пистолет в главата. Но просто с течение на времето, колкото повече опит трупам, колкото повече се развивам, образовам, колкото повече действам, толкова повече моята самооценка се повишава и с толкова по-голяма лекота мога да кажа, един мой час струва 150 лева или 250 лева, зависи какво ще правим. И целта е да имаме система, по която работим, да можем да остойностим качеството на услугата и ефекта, който ще има върху хората. Но определено бих ви посъветвала да попитате най-близките си хора, които са вашите клиенти, редовни клиенти, дали ги устройва цената, дали биха платили повече. Здравей, Галя! За да можете да се чувствате и вие, и вашите клиенти комфортно с тази цена. Аз съм плащала и 3000 лева за консултация за един ден. И искам да ви кажа, че не съжалявам. Просто, когато аз осъзнавам ценността на прекараното време с човека, с който аз искам да го прекарам и от чийто опит аз искам да се получа, специално за мен цената не е от значение. Не защото разполагам с неограничени средства, това не е така, а защото това е което емоцията движи в мен и предполагам в много хора. Цената, както казва и Брайан Трейси, е седмия поред, едва седмия подред фактор, който определя дали хората да купуват от вас или не. Тоест, утре на семинара ще чуем кои са шестте други фактора, които движат хората да купуват, но цената се оказва, че е чак на седмо място и това е, нали, не е мнение на един или двама клиента, а е в резултат на доста мащабно проучване в света. Така че, мили момичета, вдигайте цените така, както ви е комфортно на вас. Вижте как реагират хората. И може би най-добрият съвет, който мога да дам е просто бъдете смели и експериментирайте. Ако се страхуваме и не правим нищо, никога няма да стигнем до добри резултати. Колкото сме по-смели, колкото сме проактивни да преследваме възможностите, да търсим решенията, толкова по-удовлетворени ще бъдем с резултатите, които получаваме. И така, Наде, ти казваш, че работиш на две места, страхуваш се да повишиш таксите, да не би клиентите да избягат. Ами рискувай, опитай. Опитай, защото ако ти не опиташ, ще продължаваш да се измъчваш, да се изтощаваш, да работиш на ниски цени и така няма да си удовлетворена. И още нещо, което се сеща, момичета, това е много, много сме го говорили и с съпруга ми. Колкото повече знае един човек, колкото е по-всеотдаен, неговите познати, приятели го търсят за услуги. Всеки пише нещо, иска да му бъде решен проблем, вдига телефона, пита. Но, както беше казал и Миро Запорожанов, когато аз много-много обичам, беше казал, всички ми пишат и нещо ме питат, но никой не ме пита колко струва моето време. И така, ние се опитваме с съпруга ми да наложим това нещо в своята практика. Ние сме отворени да помагаме на всички, но когато
трябва да се свърши нещо, това има своята цена. Защото ако вие решите да отделите време и да помогнете на ваши приятели, те с течение на времето стават все повече и повече, в крайна сметка вашето време струва пари. И аз дори се опитвам и самата да казвам, когато ме помолят за нещо, супер, ще го направя, аз мога да ти помогна, искам да ти помогна, но в края на краищата струва, това нещо ще ти струва такава и такава цена. Не казвам да искаме пари от приятелите си за всяко нещо, за което се обърнат към нас, но колкото сме по-концентрирани в услугите, които предоставяме, във времето, в целите, които си поставяме за деня, толкова по-малко другите ще ни крадат от времето и толкова по-ефективни ще бъдем. Аз лично имам какво да уча за себе си в това да съм концентрирана и да не оставям такива всякакви писма или обаждания да ме отвличат от фокуса и да не мога да си върша работата. Това е, което си бях записала за вдигане на таксите. Смятам, че колкото повече повишаваме нашата увереност, нашата компетентност, толкова повече лекота ще можем да вдигаме и цените на услугите, които предоставяме.